останалите, дано всичко мине по меки масло, в което съм убедена, но сега аз ви предлагам една поредна среща с изключително красив български актьор, изобщо не отстъпва на красивите български тенисисти. Става дума за Ники Илиев, който, между другото, се е включил в режисьорски екип на сериала, който върви по Нова телевизия С ръка на сърцето. Така че нека да го чуем, интересни теми засяга, включително и свързани с домашни любимци. Гала, ти трябва да слушаш внимателно. Слушам, куче, аз да видим. Е, куче, сега изобщо домашни. Аз и кучета имам. Да. Говорим си в един от малкото дни, в които мога да те уча в София напоследък, понеже или си във Видин, или пътуваш другаде покрай. Завръщане, две други ангажименти. Случва ли ти се някой ден да се събудиш и да не си много сигурен в кой град се намираш? Имах някакви такива моменти, защото наистина последните седмици от Видин, наистина Бургас, морето и така нататък, на други места, тук в София. Събуждам се в тъмното, защото обикновено се събуждам много рано и се опитвам да загрея всъщност къде съм, да. Окей, добре. Зрителите на Нова вече могат да се радват на първите серии на С ръка на сърцето. Твоят последен проект, по който работиш. Доволен ли си? Как се получават нещата? Доволен съм, да. Се включих малко по-късно в този проект, така че от 20-ти епизод нататък режисирам аз. Мартин Макарев ми се обади и каза, искаш да се включиш, да режисираме двамата. Така че в момента аз режисирам 3 епизода, след това той 3, така до края. Видин е прекрасно място, нали, аз все пак бях женен за жена от там, така че съм прекарвал доста време там и знаех, че е хубаво място, но те, като отидох, видях, че са избрали страхотни локации, то вече се вижда. Екипът е супер професионален, актьорите са жестоки, така че аз съм много щастлив, че имаме тая възможност. Мисля, че така по-високо ниво от други телевизионни проекти, други сериали, с които съм се занимавал. Историята се заплита и се разплита малко по малко, малко по малко, малко по малко, така че зрителите, ако имат търпение малко повече, ще видят завръзката скоро. Очевидно продължава да е много динамично пред теб, а сега обаче си с твоят домашен любимец, сладката, да, Анджи. Виж колко много слуша. Забелязвала съм, че почти навсякъде, където можеш, си я взимаш с теб, когато няма такава възможност, на кого оставяш. Саня гледа от време на време, защото ние изначално заедно я взехме, така че тя сега последните седмици доста ми помогна. Понякога оставам на едни мои приятели, които живеят близо до вкъщи, и понякога оставам на кучки хотел. Въобще сериозна логистика се получава на моменти. Един път, като бях във Видин, я взех със себе си и сутрин ставах да я разхождам в 5 часа. След това в обедната почивка тичих пак да я разхождам, вечер също, и междувременно снимах 12 часа, Видин беше 37-38 градуса и така беше малко тежък период, но така, от друга страна си заслужава. Сега, да, ако кажа, че е лесно, не е лесно, нали, сам човек да гледа 30 кг куче. Тегаво е, но от друга страна тя ми дава допълнителен смисъл да ставам сутрин и когато примерно се чувствам тъп или депресиран или нещо такова, знам, че имам смисъл, имам за кой да се грижа в този случай. Случвало ли ти се някога да оставаш без гориво в колата си? За съжаление ми се случвало и това е много тъпо. Изключително малумно е. Аз някакси обичам да някакси понякога да карам на ръба и да си казвам, окей, няма страшно, нали, и такова. И точно няколко пъти даже съм закъснявал за снимки. Един път си тръгвах от снимки от Варна и ми свърши горивото. И видях, че има бензиностанция, така че бутах около 2 км, ама бях с двама други хора, така че един ми помогна, след което отидох, купих си туба, налях, върнах се до колата, беше безумно, в смисъл много, много е срамно това. Така че да, не знам, що ме питаш за горивото, но е тъпо, случвало ми се няколко пъти. То беше плавен преход, за да те питам дали имаш моменти, в които сам си създаваш адреналин точно по такъв начин. Може би по някакъв подсъзнателен начин си кажеш, окей, няма, да, сега няма да спра, ще видя доколко ще изкарам, което наистина е малумно. Реално погледнато работата ми дава достатъчно много адреналин, най-малкото снимайки на лодка във Видин, на друга лодка в Поморие или всякакви, на кон, примерно с филма Ботев и така нататък. Адреналина не ми липсва по никакъв начин, така че не би трябвало да си го търся по тъпи начини, но явно се случва. Аз съм на ком. 2 км, хора, това си е толкова адреналин. Ама, да буташ колата. Тя Ромина правилно каза, защо трябва да буташ 2 км колата, вместо да отидеш да вземеш една туба бензин и да ситеш. Сигурно е трябвало до някъде, той каза, после отишъл сигурно до някъде, трябвало да я извадат от някаква отсечка. Не знам, а ти оставал ли си без бензин при всичките твоите пътувания? Колкото и разсеян да съм, квато и шматка да съм, без гориво не съм оставал. Браво, Ники. Те питам, защото ти си на градски транспорт и си спокойна. Точно това исках да кажа, човек иска адреналин, аз също явно
Но заради това съм с градски транспорт и с 40 кг количка и бутам за адреналиния. Адреналин. Ти да мислиш, че да буташ количка по нашите тротуари е по-малко сложно от 2 км някаква кола. Като го слушах, Ники, се радвам, че се е присъединил към екипа. Ние често коментираме този филм. Аз отново искам да обърна внимание и да на факта къде се снима този филм, да поздравя продуцентски екип. Тук Ники също може да разкаже. Те прокарват пионерска пътека с това, че отиват на изключително странно и необичайно място. Отиват в Видин, разбира се, там реката има своя смисъл. Защото българските филми се снимат или на морето, или в София, или ако нещо, някаква специална локация има, се отива там. Ето, Ники, според мен ти си виждал невероятни места и декори за снимки. Това е много ценно и за хората в Северозапада. Знаете, един беден район. Просто са били направо възродени. Ники, ти трябва да направиш някаква банка с локации. Точно така. И да се обръщат към теб специално и да ти казват... Специално за Видин има толкова наистина, интересни места в района. Не, въобще за сним и се обръщат и ти казват, трябва да снимам еди си. Какво някаква подходяща локация имаш? Имам. Ама знаете ли, дам скоро ще е готов и сайта Василковски.com. Не, добре, много такива по-закътани местенци. Ники, аз пък те съветвам да не ги показваш толкова, защото после като се познат веднъж в Инстаграм и те вече не са толкова закътани, има тълпи от туристи. Аз миналото лято бях ходил на плаж с Михайло Филева и с нейния приятел. Те ми забраниха, много закътано хубаво местенце на север от Варна, те ми забраниха да качвам снимки, за да може да не стане популярно. Но Жоре, това е много егоистично. На мен ми е много важно да знам препоръка къде да ти. Дай да дойдеш после с мъж и с три деца. Еми да. Да разрешиш дюните там. Ето, за да мога да покажа красотите. А, така. Много са. Аз тук вече ти имам улеснение. Не, той всъщност е прав, защото ето така, нали, Синеморец и покрай река Велека сега беше диво, а пък е много... Вече не е много диво. Да, вече не е много диво. Но все пак, специално за този филм и за Видин, това, което те направиха, наистина е много топро и това място е много красиво и ние някакси бяхме забравили за него. И сега, когато филма ни го показа, си казахме, вау, това е Видин, България, нали, красота. Изключително, аз съм влюбена в Северозапада. Мен няма ли да ме питаш дали си имам гадже, Гала? Не ме питаш, нали? Не се интересуваш. Отивам на ферма на мечтите след малко, искам да ви видя свърши с София Оупен, трябва да дойте крави. Отиваме във ферма. Само крави не съм бил в това предаване. Аре.